Лизавета Ивановна седеше в стаята си още в своята бална премяра, потънала в дълбоки размисли. Щом се върна вкъщи, тя побърза да отпрати съненото момиче, което неохотно и предлагаше услугите си. Каза, че ще се съблече сама и с трепет влезе в стаята си, дето се надяваше да намери Херман и не желаеше да го намери. От пръв поглед още тя се увери по отсъствието му и благодари на съдбата за пречката, която беше побъркала на свиждането им. Седна без да се съблича и почна да си спомня всички обстоятелства, които я бяха завлекли за толкова кратко време, толкова далече. Не бяха минали и три седмици от този ден, когато за първи път видя през прозореца младия човек и беше вече в кореспонденция с него. И той беше успял да изкопчи от нея нощно свиждане. Тя знаеше името му, само защото някои от писмата му бяха подписани от него. Никога не беше говорила с него, не беше чувала гласа му, никога не беше чувала за него до тази вечер. Странно нещо. Тък му тази вечер на бала Томски, разсърден на младата княжна Полина, която, както никога кокетничеше не с него, желаеше да й отмъсти, като й покаже равнодушието си. Той покани Лизавета Ивановна и танцува с нея една безкрайна мазурка. През цялото време се шегуваше с нейното пристрастие към инженерите, офицери. Уверяваше я, че знае много повече, отколкото би могла да предполага. И някои от неговите шеги бяха така сполучливо насочени, че Лизавета Ивановна леко пъти помисли, че тайната ѝ му е известна. От кого знаете всичко това? Попита тя смейки се. От приятеля на известната вам особа, отговори Томски. Човек много забележителен. Че кой е този забележителен човек? Казва се Херман. Лизавета Ивановна не отговори нищо, но ръцете и краката й се бледениха. Този Херман, продължи Томски, е истински романтично лице. Има профила на Наполеон, а душата на Мефистофел. Мисля, че на съвестта му тежат поне три злодейства. Как побледняхте? Боли ме глава. Та какво ви каза Херман или как се казваше там? Херман е много недоволен от своя приятел. Той казва, че на негово място би постъпил съвсем иначе. Дори предполагам, че Херман има намерение спрямо вас. Поне много неравнодушно слуша любимите възклицания на приятеля си. А къде ме е виждал той? В черква, може би, разходка? Бог го знае. Може би в тази стая, през време на вашия сън, от него може да се очаква. Приближените ги три дами с въпроси прекъснаха разговора, който ставаше мъчително любопитен за Лизавета Ивановна. Дамата, избрана от Томски, бе самата княжна. Тя успя да се обясни с него, като направи един излишен кръг и за ришен път се завъртя пред своя стол. Когато се върна на мястото си, Томски вече не мислеше ни за Херман, ни за Лизавета Ивановна. Тя искаше непременно да възобнови прекъснатия разговор, но мазурката свърши и скоро след това старата графиня си отиде. Думите на Томски бяха само обикновено бърборене при мазурката, но те проникнаха дълбоко в душата на младата мечтателка. Портретът, нахвърлен от Томски, съвпадаше с представата, която сама си бе съставила, и благодарение на най-новите романи това станало вече пошло лице, плашеше и пленяваше въображението й. Тя седеше, скръстила голите си ръце, свела на откритата си гръд глава, още окичена с цветя. Изведнъж вратата се отвори и Херман влезе. Тя затрепера. «Къде бяхте?» попита тя с оплашен шепот. Спалнете на старата графиня, отговори Херман. Оттам и да сега. Графинята умря. Боже мой, какво говорите? И струва ми се, продължи Херман, аз съм причината за нейната смърт. Лизавета Ивановна го погледна и думите на Томски оттекнаха в душата й. На душата на този човек тежат поне три злодейства. Херман седна при прозореца до нея и всичко й разказа. Лизавета Ивановна го изслуша с ужас. И така тези страстни писма, тези пламени настоявания, това дръзко упорито преследване, всичко това не е било любов. Пари, ето какво е жадувала душата му. Не тя можеше да отвори желанията му и да го ущастливи. Бедната възпитаница беше само сляпа помощница на разбойника,
пиеца на нейната стара благодетелка. Тя заплака горчиво в късното си мъчително разкаяние. Херман я гледаше мълко. Сърцето му също тъй се късаше. Но ни сълзите на клетата девойка, ни чудната прелест на нейната скръб тревожиха суровата му душа. Той не чувстваше гризение на съвестта при мисълта за мъртвата старица. Едно го ужасяваше. Невъзвратимата загуба на тайната, от която очакваше да забогатее. Вие сте чудовище, рече най-сетне Елизавета Ивановна. Аз не исках смъртта й, отговори Херман. Пистолетът ми не е зареден. Те замълчаха. Настъпваше утрото. Елизавета Ивановна угаси догарящата свещ. Бледа светлина озари стаята й. Тя избърса разплаканите си очи и ги вдигна към Херман. Той седеше на прозореца с кръстил ръце и страшно намръщен. Това положение напомняше удивително портрета на Наполеон. Тази прилика порази дори Елизавета Ивановна. Как ще излезете от къщата, рече най-сетне Елизавета Ивановна. Мислих да ви преведа по тайната стълба, но ще трябва да минем покрай спалнята и се страхувам. Кажете ми как да намеря тази тайна стълба. Сам ще изляза. Елизавета Ивановна стана, извади от скриня един ключ и го даде на Херман с подробни наставления. Херман стисна студената и безответна ръка, целуна наведената и глава и излезе. Той се спусна надолу по витата стълба и влезе пак в спалнята на графинята. Мъртвата старица седеше в цепенена. Лицето изразяваше дълбоко спокойствие. Херман се спря пред нея, дълго я гледа, като че искаше да се увери в ужасната истина. Най-сетне влезе в кабинета, напипа за тапетите вратата и заслиза по тъмната стълба, вълнуван от странни чувства. По същата стълба, мислеше той, може би преди 60 години, в същата тази спалня, в също такъв час, звезен каптан в чесън Алюр Роял, като е притискал до сърцето си тривиалната шапка, се е прокрадвал младия щастливец, отдавна вече изгнил в гроба. А сърцето на престарялата му любовница днес престана да бие. Под стълбата Херман намери вратата, която отключи със същия ключ, и се озова в един прав коридор, който го изведе на улицата. Тази нощ ми се яви покойната баронеса фон Б. Тя беше цялата в бяло и ми каза: «Здравейте, господин съветник!» Шведенборг. 3 дни след съдбоносната нощ, в 9 часа сутринта Херман се отправи в манастира, дето щяха да опеят тялото на покойната графиня. Той не чувстваше разкаяние, а не можеше да заглуши напълно гласа на съвестта, който му повтаряше: «Ти си убиецът на старицата!» Тъй като имаше малко истинска вяра, той имаше множество предразсъдъци. Вярваше, че мъртвата графиня може да има вредно влияние върху живота му. И се реши да отиде на погребението й, за да измоли от нея прошка. Черквата беше пълна. Херман едва се промъкна през навалицата. Копчегът беше поставен на богата катафалка под канифен балдахим. Покойницата лежеше над него с ръце скръстени на гърдите, с дантелена шапчица и бяла атлазена рокля. Наоколо стояха домашните й. Слугите с черни каптани с ленти, с герб на рамото и с свещи в ръце. Сродниците, деца, внуци и правнуци, дълбока жалейка. Никой не плачеше. Сълзите биха били само една афектация. Графинята беше толкова стара, че смъртта й не можеше да порази никого и сродниците отдавна гледаха на нея като на отвзела своя дял. Млад архиерей произнесе надгробна реч. С прости и трогателни изрази той описа мирното успение на праведницата, чието дълги години бяха тихо, умилително приготвяне за християнска кончина. Ангелът на смъртта я взе, рече ораторът, бодрстваща в благи помишления и в очакване на полунощния жених. Службата се извърши със скръбно приличие. Сродниците първи пристъпиха да се простят с тялото.
После тръгнаха и многобройните гости, дошли да се поклонят на онази, която толкова отдавна участваше в техните суетни увеселения. След тях и всички домашни. Най-сетне се приближи старата икономка, връстница на покойната. Две млади момичета я водеха под ръце. Тя нямаше сили да се поклони до земята и едничка проля няколко сълзи, като целуна студената ръка на господарката си. След нея Херман се реши да приближи до ковчега. Той се поклони до земята и няколко минути лежа на студения пот, обсипан със смърчели клончета. Най-сетне се повдигна, бледен като самата покойница, покачи се на стъпалото на катафалката и се наведе. Тази минута му се стори, че умрялата го погледна присмехулно, намигайки му със едното око. Жена се отдръпна бързо назад, стъпи на криво и се строполи възнах на земята. Вдигнаха го. В същото време изнесоха при паналата Елизавета и Вавел над предверието. Този епизод смути за няколко минути тържествеността на мрачния обред. Между посетителите се понесе глух ропот, а засухреният камерхер, близък роднина на покойницата, пошепна на охото на застанали до него англичанин, че младият офицер е нейн извънбрачен син, на което англичанинът отговори студено: «О!» Целият ден Херман беше изварено разстроен. Когато обядваше в един уединен трактир, тъй както никога би твърде много с надежда да заглуши вътрешното си вълнение. Но виното още повече разпали въображението. Като се върна в къщи, тръщна се, пе да се разсъблича на кревата и заспа дълбоко. Събуди се чак през нощта. Луната осветяваше стаята му. Той погледна часовника. Беше 3:45. Сънят му беше минал. Седеше на кревата и мислеше за погребението на старата графиня. В това време някой от улицата погледна в прозореца му. И тутък си отмина. Херман не обърна никакво внимание. След минута чу, че отварят вратата в предната стая. Херман мислеше, че ординарецът му пиян, както винаги, се връща от нощната си разходка. Но чу непознат вървеш. Някой ходеше, плачейки тихо чехлите си. Вратата се отвори. Влезе жена с бяла рокля. Херман я взе за старата си тойка и се очуди какво е могло да я доведе по това време. Но бялата жена се плъзна и се озова изведнъж пред него. И Херман позна графинята. «Дойдох при тебе против волята си», рече тя с твърд глас. «Но заповядано ми е да изпълня твоята молба. Стройка, седморка и ясо, ти ще спечелиш поред, но при едно условие, че в едно денонощие няма да залагаш повече от една карта и че през целия си живот вече няма да играеш. Прощавам ти моята смърт, ако се ожениш за моята възпитаница Елизавета Ивановна». След тези думи тя тихо се обърна, запъти се към вратата и се скри, влачейки чехлите си. Херман чу, как хлопна вратата в пруста и видя, че някой пак го погледна през прозореца. Херман дълго не можа да се опомни. Той влезе в другата стая. Ординарецът му спеше на пода. Херман смъка го събуди. Ординарецът беше пиян, както винаги. От него не можеше да се научи нищо смислено. Вратата на пруста беше заключена. Херман се върна в стаята си, запали свещта и записа видението си. Две неподвижни идеи не могат да съществуват заедно в нравствената природа, също тъй, както две тела не могат във физическия свят да заемат едно и също място. Тройката, седморката, сото скоро заслониха във въображението на Херман образа на умрялата старица. Тройката, седморката, а сото не излизаха от главата му и мърдаха на устните му. Щом видеше някой млада девойка, той казваше: «Колко е стройна! Истинска тройка купа!» Питаха ли го колко е часът? Отговаряше: «Без 5 минути седморка!» Всеки мъж с корем му напомняше асо.
Тройката, седморката, асото го преседваха на съне, като приемаха всички възможни видове. Тройката цъптеше пред него в образа на разкошен грандифлор. Седморката му се представяше като готическа порта, а асото като огромен паяк. Всичките му мисли се сляха в една – да се възползва от тайната, която беше му струвала скъпо. Той почна да мисли за оставка и за пътешествие. Искаше в откритите игрални домове на Париж да изтръгне съкровището на очарованата фортуна. Случаят го избави от благоборие. Москва се беше образувало дружество от богати картоиграчи под председателството на прочутия Чекалински, който беше прекарал целия си живот пред картите и беше натрупал милиони, като печелеше полици и проиграваше чисти пари. Дълговременната опитност му беше спечелила доверието на другарите, а отвореният дом, прекрасният готвач, приветливостта и веселостта му бяха извоювали уважението на публиката. Той пристигна в Петербург. Младеща нахлу у него, като забрави баловете заради картите и предпочете съблазните на фараона пред примамките на женкарството. Наролов заведе Херман при него. Те преминаха редица великолепни стаи, изпълнени с учтиви сервитьори. Няколко генерали и тайни съветници играеха на вист. Млади хора седяха излегнати на обшитите с дамаска канапета, ядяха сладолет и пушиха лули. В гостата на дългата маса, около която се тълпяха 20-тини играчи, седеше домакинът и раздаваше картите. Той беше около 60 годишен, с най-почтена външност. Главата му беше покрита с сребристо бяла коса. Пълното му и свежо лице изразяваше добродушие. Очите блестяха, оживени от постоянна усмивка. Наролов му представи Херман. Чекалински му стисна приятелски ръка, помоли го да не се церемони и продължи да раздава. Играта продължи дълго. На масата имаше повече от 30 карти. Чекалински се спираше след всяко раздаване, за да даде на играещите време да се разпоредят, записваше загубите, учтиво се вслушаше в техните искания, още по-учтиво оправяше излишния ъгъл, прегънат от разсеяна ръка. Най-сетне играта свърши. Чекалински размеси картите и се приготви да ги раздаде отново. Позволете да заложа на една карта, рече Херман, като протегна ръка зад един дебел господин, който пунктираше. Чекалински се усмихна и се поклони мълком в знак на покорно съгласие. Нарубов, смейки се, поздрави Херман, задето е приключил с дълговременното постене и му пожела щастливо начало. Готово, рече Херман, като написа с Тебишир сумата над картата си. Колко? Попита присвил очи Чекалински. Извинете, не мога да видя. 47 хиляди, отговори Херман. При тези думи всички глави се обърнаха мигновено и всички очи се периха в Херман. Той е полудял, помисли Нарумов. Позволете да ви забележа, рече Чекалински с неизменната си усмивка, че играта ви е силна. Никой тук още не е залагал повече от 275 семпли. Какво е това? Възрази Херман. Ще биете ли картата ми или не? Чекалински се поклони с вид на също такова смирено съгласие. Исках само да ви съобщя, рече той, че удостоен с доверието на приятелите си, аз не мога да хвърлям другаче, освен срещу чисти пари. А от моя страна аз, разбира се, съм уверен, че е достатъчна вашата дума, но за редовността на играта и сметките, моля ви да сложите парите върху картата си. Херман извади от джоба си банков чек и го подаде на Чекалински, който след като го погледна бегло, го сложи върху Хермановата карта. Той почна да хвърля. Надясно падна девятка, наляво тройка. Спечели, рече Херман, като посочи картата си. Между играчите се надигна шепот. Чекалински се намръщи, но усмивката тощас се върна на лицето му. Ще искате ли да ги получите? Пита той Херман. Бъдете така добри. Чекалински извади от джоба си няколко чека и веднага се разплати. Херман взе парите и се отдалечи от масата. Нарумов не можеше да се упомни. Херман изпи чаша лимонада и си тръгна за къщи. На другия ден вечерта той пак дойде от Чекалински. Домакинът хвърнеше. Херман се приближи до масата. Партньорите веднага му сториха място.
Чекански приветливо му се поклони. Херман дочака новото раздаване, постави карта, като сложи върху нея своите 47 000 и вчерашната печалба. Чекански почна да хвърля. Момчето падна надясно, седморката наляво. Херман откри седморката. Всички ахнаха. Чекански явно се смути. Той отбори 94 000 и ги даде на Херман. Херман ги взе с хладнокръвие и в същата минута се отдалечи. На следната вечер Херман пак се яви на масата. Всички го очакваха. Генералите и тайните съветници оставиха своя вист, за да видят тази толкова необикновена игра. Младите офицери скочиха от канапетата. Всички сервитори се събраха в гостната. Всички наобиколиха Херман. Останалите като играчи не поставяха своите карти, очаквайки с нетърпение как ще свърши. Херман стоеше до масата, като се готвеше да пунктира самичък срещу бледия, но все още усмихваш се Чекалински. Всеки разпечата по една колода карти. Чекалински ги разбърка. Херман изтегли и постави своята карта, като я покри с купчината чекове. Това приличаше на дуел. Дълбоко мълчание цареше наоколо. Чекалински почна да хвърля. Ръцете му трепереха. Надясно падна дама, наляво асо. Асото спечели, рече Херман и откри своята карта. Вашата дама е бита, рече приветливо Чекалински. Херман трепна. Наистина, вместо асо, пред него имаше дама пика. Той не вярваше на очите си, не разбираше как е могъл да сбърка. В тази минута му се стори, че дамата пика му смигна и се усмихна. Необикновената прилика го порази. Старицата! Извика той в ужас. Чекалински прибра проиграните чекове. Херман стоеше неподвижно. Когато се отдръпна от масата, разнесе се шумен говор. Чудесно пунктира, говориха играчите. Чекалински отново разбърка картите. Играта тръгна по своя ред. Херман полудя. Той лежи в Обуховската болница в стая номер 17. Не отговаря на никакви въпроси и бъбри необикновено бързо. Тройка, седморка, асо! Тройка, седморка, дам! Лизавета Ивановна се омъжи за един много мил млад човек. Той служи на Иде и има добро състояние. Син е на предишния управител на старата графиня. При Лизавета Ивановна се възпитава една бедна сродница. Томски е произведен ротмистър и ще се жени за княжна Полина.